Открито управление, гарантирано от ГЕРБ. Добър ден, уважаеми зрители на Национална телевизия СКАТ. На четвъртата година от управлението на партия ГЕРБ видяхме колко открито е това управление, след като вече четвърта поредна година няма индексиране на пенсиите в нарушение на член 100 от Кодекса за социално осигуряване, да не говорим за работните заплати на държавната администрация, общинските служители и ред други социални категории в българската държавна администрация. На четвъртата година от управлението на ГЕРБ сме свидетели, в навечерието сме на бюджет 2013. Дали е най-антисоциален, ще разберете след малко, тъй като днес беше заседанието на съвета за тристранно сътрудничество, на което заседание социалните партньори казаха своята дума. Кои са социалните партньори, да ви припомня, ако сте забравили? Правителство, работодатели и синдикати. Но да чуем първо мнението на доктор Тренчев. Имаме много сериозни забележки, особено в неговата част за пенсиите. Считаме, че трябва от юни до година минималната работна заплата да се дигне още веднъж с още 20 лева, да стане 330. За пенсионната имаме много сериозни възражения. Изложили сме ги писмено. Освен това, мисля, че вече са и публично достояние. Качени са на съответните страници. Прави ни впечатление, че две обещания не се изпълняват, а именно за вдовишките добавки. Там имаше предизборно обещание от 26,5 на 30%. Темата се изостави. Виждате, че има замразяване относно парите за децата, което никак не е радостно на фона на това, което постоянно излиза в преста, че сме в демографска катастрофа. И това не се оспорва от никой. А един от компонентите да направим нещо по демографския проблем е все пак да насърчиме тази приятна, но за съжаление твърде скъпа по-късна етап дейност, като правенето на деца. А сега да чуем президентът на КНСБ, другия синдикат в България, Пламен Димитров. Между 400 и 500 милиона, както казах вече, е минималният пакет, който може да бъде събран, толкова да бъде разходван. 130 до 140 милиона за пенсии от 1 януари, толкова трябва още всъщност от 1 януари с 10%, около 25 милиона трябват за, ако се приеме по-щедрия вариант към майките, ако се приеме минималистичния на 270 поне да се увеличи обезщението, трябват около 15 милиона. Обезщението за безработица са минималния му вариант, дигането до нива 270 лева поне или 290, което ние всъщност предлагаме в момента на дневна база, значи 8,50-8,70, сега ще 7,20 лева. Това ще иска около 35 милиона допълнително, но заедно с мерките, за които говорих в осигуряването, нужни са и стъпки в 2-3 сфери за заплати. Около 100 милиона трябва допълнително за средното образование, за да се постигне един разходен стандарт, увеличен с около 15%, както искат учителите. В културата са необходими още малко стъпки, за да постигнем още 5-10% увеличение на заплатите. И според нас в някои други сектори, в Селскостопанска академия, в борбата с вредното въздействие на водите, т.е. някои други сектори има нужда от 5-6-7 милиона допълнителни разходи. Струва ми се, че господин Димитров се държи повече като статистик, отколкото като синдикален лидер. Очаквах и от двамата президенти на конфедерация да говорят по-бунтовно, а не толкова статистически и информационно. А сега да видим някога бунтовната Янка Такева, председателя на синдиката на българските учители. Помните ли онзи велик бунт преди 6 години? 50 000 български учители бяха на площадите в София и постигнаха повишение на заплатите на учителите. Да чуем Янка Такева. Не приемаме това 5% увеличение на работните заплати. Това 5% увеличение трябваше да се случи месец септември. С тези 10 милиона лева, които ние ги имахме като икономии в средното образование от единните разходни стандарти. Само че тези 10 милиона ни бяха взети. И съответно с тях се правят в момента спортни
зали на тези 12 учебни заведения, които вие писахте в средствата за масова информация. Да, и госпожа Такева говори доста аналитично и коментаторски, вместо да заплаши управляващите, както го направи твърде успешно преди 5-6 години. И така, уважаеми зрители, нека да ви припомня някои социални изстъпления на министър-председателя Бойко Борисов, на шефката на парламента Цецка Цачева, след което започваме разговора в студиото с двама икономисти, професор Чавдар Николов и професор Ганчо Ганчев. А след 3 минути ще имаме телефонна линия с бившия финансов министър Пламен Орешарски, за да чуем неговото мнение за, според мен, антисоциалния бюджет 2013, бюджет, който вече 4-та година няма индексиране на пенсиите, тъй като, уважаеми зрители, индексирането няма нито да е на 1 януари, може би няма и да е на 1 април, тъй като това ми се струва като някаква метафора, може би и на 1 юли, както откровенно заяви Менда Стоянова. Сега вижте, уважаеми зрители, министър-председателят Бойко Борисов в началото на своето управление, вижте първа негова лъжа за пенсиите. Още от първият ден на идването на това правителство ние вдигнахме пенсиите, което вие взехте на последното заседание. И ние започнахме да изплащаме високите пенсии. А сега вижте абсолютно неадекватното изявление на Цецка Цачева в проправителствената телевизия TV7. Тя се хвали с нещо, с което трябва да се срамува. Това, че всъщност ГЕРБ не е намалил заплати и пенсии, както това се е случило в съседни на България държави. И това е председател на българския парламент. Говори по този начин. Чуйте я. Когато говорим за стабилност и за сигурност, нека да погледнем какво се случва с нашите съседи. В Румъния, която върви заедно с нас в пакет в евроинтеграционния процес. Там има политическа криза. Така. Икономическата криза е пред скоба. Тя е за всички европейски държави, тя е в света. Какво се случва с нашите съседи на юг? Какво се случва в частност на Балканите? България има ли намалени заплати? В България има ли намалени пенсии? В България има ли увеличени данъци? Колко са страните в Европейския съюз, които се умяха за тези 3 години, говоря за времето на управление на ГЕРБ, които не вдигнаха ДДС? Аз няма да влизам в говоренето на финансовия министър, но мисля, че са не повече от 4-5 държави. Какво означава това? Италия се опитва в момента да запази безспорно това означава едно. Има стабилност. Има стабилност, има спокойствие за гражданите. Естествено, всеки човек иска повече. И аз, като български гражданин, искам за себе си, за моето семейство, за моите приятели по-високи доходи, но и това ще стане. Просто, поглеждайки се вече как изглежда България отвън, от погледа на нашите приятели и критици в Европейския изкушавам се да ви прекъсна. Да, това се нарича стабилност на мизерията. А как изглежда България навън, ще разберете след малко, тъй като това е изявление, което направи Бойко Борисов в Прага преди половин година, наистина в очите на европейците изглеждаше, да го кажа направо, налудничаво. Тъй като не можем да внесем европейския стандарт, с тези думи на премиера, очевидно изнасяме българската бедност и, разбира се, за съжаление, премиерската простотия. Чуйте го каква препоръка дава министър-председателят на България на водещи държави в Европейския съюз. Събират се всеки ден. Няма да се събират всеки ден, да си въведат, давам им пример, да направят пенсиите колкото в България. Тези, които имат по-голем от 3% бюджетен дефицит. Да. Това да е решение на Люксембург среща. При това, уважаеми зрители, премиера Борисов говори напълно сериозно. Той не влага никаква ирония или чувство за хумор. Поначало на него тези качества, ирония и чувство за хумор са му непознати. А сега надявам се имаме телефонна линия с бившия финансов министър Пламен Орешарски, депутат сегашното Народно събрание. Тези видеа, които ги видяхте от архива на дискусионно студио, според мен показват тези 3 видеа Бермудския триъгълник, в който се намира бюджет 2013 година. Антисоциален, при това те се хвалят с тази антисоциалност, тъй като разбрахте ли, не са ви намалили пенсии и заплати, трябва да скачате от радост, ами може би трябва да разреже премиера Борисов 2 лентички. Не намалени пенсии, не намалени заплати. Имаме ли телефонна линия с господин Орешарски? Добър вечер, господин Орешарски. Добър вечер. Вашият коментар на бюджет 2013, какво очаквате? Утре се внася в правителството, а може би другата седмица в парламента, където вие ще го разглеждате.
От този проект, който е на страницата на Министерството, личи почерка на управляващото мнозинство. Вече четвърта година те внасят горе-долу един и същ бюджет, с малко увеличение в приходите, най-малкото, защото има и инфлация. Струва ми се, че за следващата година, ако почнем от приходната част, увеличението от 1 милиард 800 милиона, то е по-добро, отколкото в минали години, трябва да отбележа веднага, но и инфлацията е по-висока. Предвижда се 3,4 инфлация и около 2% икономически растеж. Само тези фактори докарват този ръст на приходите. С още много резерви в събираемостта, които остават неразкрити и вероятно няма и да бъдат разкрити. По отношение на разходите, определено си личи, че е изборна година. След като 3 години доходите бяха замразени, сега има една частична индексация на пенсиите с различен процент в зависимост от това кога са се пенсионирали съответните граждани. Има и отново увеличение на минималната работна заплата. Това също е така тактически прием на ГЕРБ, защото обикновено увеличението на минималната работна заплата не натоварват бюджета, а натоварват по-скоро частния сектор. Един конкретен въпрос, господин Орешарски. Този нисък бюджетен дефицит 1,3, за чия сметка? Не е ли за сметка на социалните партньори, казано така на модерен икономически език? Не е ли за сметка на народа? Имаме право на бюджетен дефицит, съгласно европейската директива, до 3%, нали така? За чия сметка е този нисък бюджетен дефицит? Вижте, ние вярно, че имаме право на 3, но по новия пакт за стабилност и растеж, или стария пакт Евро, така наречен, то много пактове вече човек може да се обърка, ако не следи внимателно. По новия пакт нашия дефицит не бива да надхвърля 1 на 100. И от тази гледна точка 1,3 на касова основа е приблизително 1, може би даже малко под 1 по методиката на Евростат. Да. Така че властите са гледали да се вместят в новите изисквания на дефицит, тези, които цялата минала година се обсъждаха на европейско равнище и които, макар и да не са влезли официално в сила, по-добре е да не ги нарушаваме. Добре, откъде ще намерят пари тогава за индексация на пенсията, като 3 години не ги намериха? От дефицита, от същия този дефицит. Значи 1,3 дефицит е приблизително 1 милиард и 100 милиона лева. А индексацията на пенсиите, за която ще се гласува евентуално, струва към 600 милиона. 580. Значи, трудно е да се каже категорично за какво точно е дефицита. Но самия факт, че дефицитът е значително по-голям, отколкото е размера на пенсиите, дава основание да се твърди, че за сметка на дефицитно финансиране. А това дефицитно финансиране, за по-широката публика да обясня, са нови заеми, които ще вземем. А това е интересен въпрос. До сега Симеон Дянков се кълнеше, че няма да прибегнем до нови заеми. Вижте сега, от 2009 година до сега вътрешният дълг се е увеличил с 2 милиарда и половина, 3 близо. Не коментирам външния дълг, който току-що направихме, имам преди няколко месеца, защото приемам, че с него ще се изплати друг стар външен дълг. Но вътрешният дълг се увеличи с около 3 милиарда, близо 3 милиарда и следващата година ще се увеличи с още един. Конкретен въпрос към вас. Като депутат, който ще вземе отношение към бюджет 2013 година следващата седмица, какво ще препоръчате на правителството в неговата социална част и в неговата разходна част? На първо място ще препоръчаме мерки, които са насочени към възстановяване на стопанската активност и към насърчаване на инвестиционната дейност, тъй като за да се съберат и повече приходи, трябва да имаме кого да облагаме. Темпото, с което се увеличава безработицата и намалява стопанската активност, това число темпото, с което фалират фирми, особено малки и средни, е обезкуражителен. И ако тенденцията не се обърне, след няколко години може би ще почнем да говорим за свиване на разходната част, а не за разширяването. Така че това ще е първото.
Да. Ще препоръчаме след това по-добра събираемост на приходите. Има огромни резерви и от тук и по-добра социална политика, в това число и индексация не само на пенсиите, ами и някои от другите социални плащания, това число, например, детски надбавки и така нататък. И сега е много важен въпрос, господин Орешарски. Кажете сега, колко беше фискалният резерв, който им оставихте и къде отиде фискалният резерв към момента, в магистрали или някъде другаде? Колко оставихте на правителството на Дянков, на финансовият министър? Фискалният резерв възлизаше на около 8 милиарда лева. Така. До емисията на заема, за който говорихме преди малко, той беше спаднал на около 5 милиарда лева, близо до санитарния му минимум. И към тези 3 милиарда, които бяха похарчени приблизително още толкова нови вътрешни заеми. Взети пари от банките, които трябва да се връщат. Сега фискалният резерв е малко по-голям, но за сметка на външния дълг, който сключихме и който пак ще падне през януари, когато си изплатим външния дълг. Колко трябва да изплатим през януари? Бихте ли посочили сумата през януари, която ще трябва да платим? През януари ще платим 820 милиона евро, което са милиард и 600 милиона лева. С толкова ще спадне отново фискалния резерв, тъй като той се увеличи с толкова приблизително, защото парите от заема влезаха в фискалния резерв. Но ако трябва да направя една рекапитулация, да. Правителството на ГЕРБ успя за тези 4 години да похарчи около 5 милиарда лева повече над собствените си приходи. Една част от фискалния резерв, една част от нови заеми, които сключи. За какво бяха изхарчени според вас неправомерно тези пари? Бяха изхарчени за финансиране на бюджетните дефицити, които ги имаше и в миналите години, не само в този бюджет. Тоест, недостига в хазната, пак е трудно с една дума да се каже, но аз бих използвал друг израз. Бяха изхарчени, за да се попълни недостига на приходи. Защото за мен основният проблем на правителството е влошената събираемост на приходите. Не случайно Европейската комисия в последните си доклади включи вече и тази бележка към коментарите за България, нещо, което преди дори сме получавали похвали. Акциза за цигарите ли е главната причина за ниската събираемост? Акциза на цигарите е най-видимата част, тъй като около другите приходи може да има много коментари от всякакъв характер, но при цигарите е видно как българския народ пуши наполовина вече, разбирате ли? Почти наполовина са спаднали късовите цигари, които се облагат. Така аз не забелязвам да сме станали нация от непушачи. Кой спечели от акциза според вас, ако смеете да кажете и ако знаете? Първо, никога не съм се интересувал от конкретни фирми, конкретни имена. Това може би не е най-интересното. Безспорно спечели контрабандата. Контрабандата се разшири, а тя сигурно си има и свои имена. Не е моя работа обаче. Има си други органи, които би следвало това да се занимават. И последен въпрос. Отидоха ли от фискалния резерв пари за магистрали? Неправомерно. Трудно мога да кажа. Вероятно авансово финансиране отиде. Да се надяваме, че ще ги възстановят от Брюксел. А защо казвате да се надяваме? Защото има коментари, че може и частично да не се възстановят, но на мен ми се иска да ги възстановят. И те ще бъдат възстановени. За нашата страна. И ще бъдат възстановени с пари от държавния бюджет. Ако не ги плати Брюксел или тази част, която не плати, разбира се, ще останат за наша сметка. Добре, вашата парламентарна група ще приеме ли този бюджет в тези рамки? Още е рано да говоря от името на парламентарната група. Да. Аз имам определени резерви и мога да говоря аз лично, че имам доста резерви към този бюджет. Това е един бюджет отново, както и миналите години, без цели и без политики. Струва ми се, че така се прави бюджет, връзват се числа, но нищо не излиза накрая. Каква оценка бихте дали в четвъртата година на вашият наследник на поста Симеон Дянков, тъй като народа му дава много ниска оценка? Аз персонални оценки също не обичам да давам, още повече съм в явен конфликт на интереси. Да. Като цяло обаче резултатите в страната ми се струва, че не са добри
И това широката публика го вижда и в благополучието, което според мен се влоши значително след 2009 година. В чисто професионален план, това, за което говорих преди малко, 4 години пропуснахме. Можеше да има една по-активна бюджетна политика, можеше да има пакет от антикризисни мерки, които поне да смекчават проявлението на кризата. Разбира се, че кризата е външна и ние не можем да я елиминираме, но поне можем да смекчаваме ефектите. Можеше да има по-активни мерки на пазара на труда. Да. Безработицата в България през 2009 година беше под средното равнище на общността. Под 6 на 100. Сега сме над средното за Европа. И там е криза. Но вижте цифрите. Над 6. Благодаря много за вашето включване, господин Орешарски. Приятна вечер. Благодаря и аз. И така, уважаеми зрители, отговорете с СМС на този провокативен, според някои популистки, ама защо не? В много държави в Европа намалиха демонстративно заплатите на президента, на министър-председателя, на депутатите, заради така наречената, казвам така наречената, тъй като в България това е мръсна дума, социална солидарност. Трябва ли в името на социалната солидарност политиците, на първо място президента, министър-председателя, министрите и депутатите да намалят своите заплати бюджет 2013 година наполовина, тъй като този бюджет 2013 година, и това е темата на предаването, прави бедните по-бедни, богатите по-богати. Добре дошли в нашото студио и слушаме вашите коментари. Професор Чавдар Николов и професор Ганчо Ганчев. Сега, не знам откъде да започна. Не искам директно да коментирам колегата Орешарски, защото той не е включен. Би било така некоректно. Но не мога да не взема отношение към това състезание по дясност в България. Аз съм десен, някой е още по-десен, а аз съм още по-десен, което е най-добро. Да. В една криза ти не можеш да бъдеш без дефицити. Държавният бюджет трябва да бъде на дефицит. Въпросът е колко може да си позволи. Защото една криза, погледната от страната на търсенето, е дефицит на търсене. Вие нямате платежоспособно търсене при една криза. И това не е най-лошото нещо, че Симеон Дянков е направил дефицити. И това, че е харчил резерва. Оставиха му резерв, харчи го. И някои от нещата сега трябва да си признаем, въпреки всичките критики, които съм отправил към господин Дянков, някои от неща бяха направени смислено, като строежа на магистралите, което много ми липсваше при предишното управление. Там, сега, каквото и да твърдат, те не построиха и 20 км магистрали, каквото и да говорят за 170 км, аз не ги видях тия. Така че тук има едно така доста голямо разминаване. Този бюджет е бюджет, който практически говоря за бюджета 2013 година, трудно мога да си представя, ако опозицията управляваше, че тя би изработила друг бюджет. Но нещо много подобно ще бъде при тази идеология, която царства в България. А тази идеология аз мога да я сравня с какво? Да я сравня с турското робство. Хората са свикнали да е така. И друго нищо не може да бъде. Ами никой не се сеща. Сега, приходите не са ясни бюджета. Дали ще може да събере приходите? Най-напред веднага възразявам, че приходите са под въпрос, защото растежът е доста висок. Те са заложили 1,9, близо 2% растеж, да речем прогнозата на Международния валутен фонд е 1,5%. Да. Моята лична прогноза е там някъде. 1,5%. Не е 2%, са много оптимистични. Инфлацията според мен също е сложена малко по-високо от това, което ще се случи в една криза. Тя може да дойде по линия, да речем, на горивата, но горивата също отихнаха техните цени. Стигнаха до едно ниво и се задържаха. Така че има много въпроси на този бюджет, но ние през цялото време си казваме ниска събираемост. Ниска събираемост на какво? На ДДС и на акцизи. Окей, вярно е, че акцизи не се събират. Изключително груба грешка беше повишаването на акциза на цигарите. Апропо, ако трябва да сме точни, пушенето са го отказали някъде между 3 и 5% от българите. А 50% по-малко цигари се реализират. Акцизни цигари в България. Което ви показва колко е голяма грешката и това беше
как да река, това беше една предизвестена смърт на този акциз върху цигарите. Още когато реши да го въведе, всички ние, които нещо разбираме от икономики, казахме, че Симеон Дянков от тук върви към провал. Провал за хазната, но не провал за определени групировки, които спечелиха от контрабандата. Вижте, ако това е целта, тогава не говорим за държавно управление, говорим за мафиотска държава. Това вече е предмет Според вас грешка ли е това на Дянков или става дума за целенасочено контрабандно мероприятие, от което печели ГЕРБ? Не мога да твърда, но има и такива тълкования. 1 милиард се губят, не? 1 милиард и нещо се губи. И отгоре, да. И точно до повишението на пенсиите е тук. Сега, другото е събираемост на ДДС. Вижте какво става с ДДС. Сега, поради, пак за тютюнопушене ще говоря като непушач практически, благодарение на това ненавременно приемане на забраната за пушене в закрити помещения, нали, така се нарича, в момента ресторантьорите твърдят, че им се губят към 80 милиона от ДДС. Ето ви една дупка, която не е ясно защо трябваше да бъде отваряне насред кризата. В никакъв случай не съм привърженик на нездравословния начин на живот. Но едва ли това трябваше да бъде направено на момент. И третото нещо, което съм го повтарял при вас и казвам, никой не се сеща, освен такива като нас от време на време, за този плосък данък. Да. Сега, плоския данък, това го беше сметнал някой, плоския данък за тези години, от които е въведено, той беше извършен един така негласен трансфер. Значи, хората с ниски доходи трансферираха между 2 и 4 милиарда към хората с високи доходи. Това стана по този начин. Значи, едно въвеждане на прогресивно облагане би подобрило приходната част на бюджета и би ни дало възможност да мислим друго яче в обаче плоския данък, десния плосък данък го въведе лявата БСП. И вие преди малко добре казахте, че май всички са с дясна идеология. Да, всички. Това е някаква прескочи кобила на неолиберали в България и на дясно мислещи хора. Сега това, което от време на време ни се разиграва като спектакъл, Дянков бива критикуван от опозицията от дясно, което по никой начин не мога да го приема. Аз съм им го казвал в очите, така че не им говорят зад гърба. Действително има много въпросителни около този бюджет. Аз бих акцентирал само върху това, което спомена и професор Николов, именно, че прогнозите на Международния валутен фонд се разминават с прогнозите на правителството. Те са на практика, да не кажа 2 пъти, но 60-70% по-ниски като растеж, отколкото това, което ние предвиждаме. При това има вероятност сценариите на Международния валутен фонд да се окажат, реалността да се окаже много по-лоша от сценариите на фонда, тъй като имаме много неясноти в световната икономика, особено в еврозоната. Дори прогнозите, които се дават от Международния валутен фонд за еврозоната, са общо взето по-реалистични, отколкото това, което можем да очакваме, тъй като там се навлиза в рецесия. Всичко това означава, че растежът дори може да бъде и по-нисък от 1,5%, може би повече клони към 1%. Което означава недоизпълнение на приходите. По моя оценка между 100 и 200 милиона е вероятно приходите да бъдат по-ниски от това, което се предвижда. При това положение правителството ще бъде принудено да има вероятно по-голям дефицит, тъй като в условията на предизборни очаквания той едва ли ще уреже разходите, тъй като сега всички споменаха, че за пръв път ще бъдат повишени пенсиите, така или иначе, дали от 1 януари, дали от 1 април или от 1 юли, но така иначе трябва да очакваме някакво увеличение, което така иначе ще се случи, тъй като правителството тук не може повече да отстъпва. Така че много вероятно да имаме по-голям дефицит от този, който е планиран. Друго нещо, което прави впечатление, до сегашните 3 години правителството фактически инвестираше доста в инфраструктура, това, което каза Чавдар Николов. Това стана главно за сметка на замразяване на доходите на хората, също така за урязване парите за общините, също така и в областта на образованието. Така че ресурси бяха взети оттам, беше инвестирано в магистрали, което само по себе си не е лошо, но не бива да става за сметка на другите сектори на икономиката. Тук е грешката на правителството. Сега те се опитват да компенсират тази грешка, но сега пък за сметка на инвестициите. В този бюджет инвестициите в инфраструктура значително намаляват, което е също един негативен момент, тъй като инфраструктурата далеч не е оправена. Вярно, имаме Софийското метро, имаме магистрали,
но пък за сметка на това междуградските пътища са в плачевно състояние. Така че това орязване на инвестициите също ще има негативен икономически ефект. И друго, което аз не виждам, активни мерки на пазара на труда. В крайна сметка ние, както отбеляза и Орешарски, имаме безработица, която вече е над средната за Европейския съюз. Би трябвало да имаме някакви активни мерки за създаване на нови работни места. Такова нещо няма. Даже не се говори. Не се говори. Даже не се говори. Което е много груба грешка. В тази ситуация, в която се намираме, всъщност безработицата би трябвало да бъде основна цел. Поначало пълната заетост е основната цел на всяка една фискална политика. Ние говорим за цели инструменти, ние фактически нямаме цел. Основната цел би трябвало да бъде именно пълната заетост. Това дори десните правителства си поставят подобни цели. Тук нямаме цели. Каква е целта на бюджета в крайна сметка? Обикновено това са една-две цели. Пълна заетост, нарастване на доходите, нещо. Ние нямаме реални всички цели. Вие казвате, господин Орешарски, че това е предизборен бюджет. Обаче, ако беше предизборен бюджет, т.е. политически бюджет, популистски бюджет, щяха да повишат пенсиите от 1 януари, а не от 1 април или 1 юни. Самият Симеон Дянков призна, че ако се повишат от 1 януари, им трябват 400 милиона лева отгоре, които те не могат да намерят. Да. Дори не знам дали не бяха 500 милиона. Кажете, може ли да се говори за издъване на бюджета, след като не могат да увеличат пенсиите от 1 януари, а вече 3 поредни години не индексират изобщо пенсиите? Може да се каже, че България е страна в тих фалит. 4-та година индексиране на пенсиите евентуално 1 април. При това метафората 1 април е много значителна. Аз не бих го нарекал тих фалит, просто едно стабилност на равнището на мизерията, както се изразяват много икономисти. Просто всичко е орязано до минимум и ние се намираме на някакво минимално мизерно равнище и не може да се отдръпнем от него. По никакъв начин не може да се откъснем от това възможно най-ниско жизнено равнище, което има в целия Европейски съюз. Не може да направим една крачка напред. Тоест една пълна стагнация. Добре, ако вие пишете дълната бюджет 2013 година или сте главни консултанти на правителството, какво бихте препоръчали? Да се опитаме да бъдем конструктивни, колкото да е трудно. Дайте да похваля Международния валутен фонд, който обикновено ругае. Да. Значи Международния валутен фонд този път учудващо трезва позиция. Те казват, окей, добре 1% или процент и нещо дефицит, обаче винаги този процент и нещо бюджетен дефицит винаги ви дава възможност да отидете на 3% според мастерския критерий, ако не доизпълните. Но Орешарски каза, че по пакта вече нямаме право повече. Значи, според пакта за стабилност има така наречения структурен дефицит. Именно структурният дефицит не би трябвало да бъде повече от 1%, изхождайки от някакви дългосрочни тенденции. Но честно казано, никой не знае точно как са изчислени тези неща. Те са много относителни. Конюнктурно можеш и не би следвало да се приема толкова сериозно. Да. Така че ето Международния валутен фонд това го казва. И другото нещо, което Международния валутен фонд го казва и с което съм съгласен, тъй като е отворена икономика, малка икономика, всяко повишаване на дефицита може да ви качи дефицита в външната търговия, ако не вложите този дефицит в базови инфраструктури. Ами това са неща, които ние последните 20 и повече години говорим. Че действително дефицит е оправдан, ако го влагаш в инфраструктура. Значи, това са нещата, които трябва да продължат да се правят. А до година действително има някакво, как да го река, така, тихо свиване на строежите. Тоест, вие подкрепите тази магистрална политика на Борисов, смятате, че е правилна? По принцип, да. По принцип, аз съм писал толкова много, че но не мога трябва да бъде за сметка на другите сектори на икономиката. Но не бива в този момент да ви пропадне здравеопазването и образованието и пенсионерите да мизерстват. Значи балансът е много сложен тук. Винаги. Но строежа на инфраструктури, това, което другите правителства не правиха и на правителството на Борисов трябва да се признае. Сега, тук има някакъв апетит нещо да се строи, който е добър. Добре, сам признахте, че фатална грешка е налагането на акциза върху цигарите, тъй като се губят 1 милиард, точно парите необходими за пенсии. Защо хвалите магистралната политика на кабинета? В същото време професор Ганчев казва, че тя не трябва да е за сметка на социалните отрасли, на растежа на заплатите в образованието и медицината. Тук нещо си противоречите, двамата ми се струва. Мисля, че не е толкова голямо противоречие. Сега никой не може да ни обвини нито професор Ганчев, нито мен в някакво привържени, че сме привърженици на господин Борисов. От 2 милиона 200 хиляди пенсионери не мислят като вас. Казват, много ме интересуват магистралите. Те селските пътища са непроходими в много райони на страната от дупки, като след бомбардировки. Какво ме интересуват магистралите на Борисов, когато мизерстваме на село с 160 лева пенсия? Точно това казах, че не трябва да бъде за сметка на тези неща. Това би означавало, че бихме могли да имаме малко по-голям дефицит, а също така
и едно прогресивно подоходно облагане, което да генерира допълнителен ресурс. Тоест, вие сте против плоския данък? Да. Категорично, ресурс. още от въвеждане. Голямото зло ли е плоския данък? Едно много голямо зло е тази огромна беля, която изкриви цялото ни общество. Обществото ни е небалансирано. Едно небалансирано общество е лишено от перспективи. Едно общество разделено на една страта много богати и 80% бедни няма перспективи. Добре, Дянков не се отказал своята безумна налунчева идея за диференцирана минимална работна заплата по региони, но факта, че я предложи, ме кара да мисля, че той се опитва да приложи фаталния грузински модел като експерт в Грузия, заради който модел фалираха и академията и други отрасли на икономиката на Грузия. Нямате ли чувството, че Дянков като един колониален чиновник ни пробутва всякакви антисоциални модели, виждайки, ако минат, ако не, се оттегля, както направи днес? При Дянков не всичко трябва да се взема на сериозно. Той е финансов министър, най-сериозният министър. Да, но Дянков, това професор Боян Доранкев има навика да ги нарича някои неща театрални миниатюри при него. Той пробва нещо, фойерверка и след това се забравя. Колко пъти той понижаваше ДДС, аз вече не си спомням. Той го и повишаваше, и понижаваше. И понижаваше едновременно. Нали, мине 2-3 месеца и той обявява нещо гръмко. Вижте един много кратък видео. Но една госпожа го изкоментира това нещо по някоя от телевизиите. Тя каза, че софиянци ги мразят заради всичко, че са софиянци. Сега ще почне да ги мразят за това, че минималната заплата в София е по-висока. Сега вижте един видеомонтаж, много интересен видеомонтаж. Противоречията между Дянков и Борисов в рамките на година и половина-две по въпроса за фискалният резерв. Какво говори един и какво говори другия и противоречите, които ще ги усетите. Видео. И коментирате веднага. Младия Дянков като министър. 8 милиарда стои на 0,5. Ако се сложи част от това, целият не може да се сложи заради закона за БНБ, но част от това, ако се сложи примерно в депозити на търговски банки, вие знаете в момента какви са депозитите на търговски банки. Да кажем, пак да сме консервативни, 6%. Значи 5,5% по 8 милиарда, айде не 8 милиарда, да е 2 милиарда или 3 милиарда, това си е една сума, която спокойно, примерно, може да ни закърпи дупката в здравеопазването. Има два варианта. Или да теглиме заеми, или да искаме част от този резерв да бъде освободен. И то незначителна част от този резерв, който по никакъв начин няма да наруши баланс. И ако искаме, пак има ако, ние ще го направим през световните и европейски финансови институции с санкции, сиреч да ни го позволят. А те биха ни го позволили само ако имаме необходимите доводи. Фискалният резерв няма да се пипа. Чуйте. Няма да се прехвърля няма да се правят конкурси за част от него, това, което имаше като идеи. Фискалният резерв не се пипа. От него, ако дупката в бюджета продължи да зее заради подобни, както с него почистването, стотици милиони, които са ни набутани да платиме, тогава закона и банката позволяват временно да се запушват тези дупки от него. Вашия коментар? Това беше до голяма степен резултат от писмото на Европейската централна банка, която изрази несъгласие с това прехвърляне на резерва. Затова предполагам и Бойко Борисов, който веднага усеща какви са указанията от Запад, веднага промени позицията. Но искам да обърна във връзка с това, което казахте за Грузия, за Дянков. Политиката на Дянков доведе до крах на управлението на Саакашвили в Грузия. Не знам дали... Всъщност, в крайна сметка, този тип политика, която не доведе до създаване на работни места и до повишаване на жизненото равнище в Грузия. Фактически, аз на мястото на премиера Борисов бих се замислил, тъй като имам по някакъв начин, това показва какво би могло да се случи с управлението на ГЕРБ, ако прекалено така механично се придържа към идеите на Дянков. Тъй като този пример е много интересен. Какво се случва на екрана? Невероятно гласуване. На въпроса трябва ли в името на социалната солидарност заплатите на президента, премиера, министрите и депутатите да се намалят на половина, 87% гласуват с не, с почти трицифрена активност. Да не би да се активизирали министрите да гласуват, депутатите може би гласуват в момента.
Невероятно е вашия коментар. Всъщност въпросът е популистки, аз съм съгласен. Вие едва ли одобрявате подобен отговор, да. А защо не? Чакайте, във Франция се намалиха заплатите. В Чехия се намалиха заплатите. В България сега аз трудно бих защитавал министрите и министър-председател, но министър-председателя взима какво нещо? Взима 4-5 хиляди лева. Обаче от следващият мандат ще взима 7 хиляди лева. Той ще повиши заплатата от следващия мандат. Примерно да не му се повишава заплатата, защото не е допринесъл за повишаване на жизненото равнище. По този начин бих задал въпроса и аз бих потвърдил, че не бива да му се повишава. Но сега, то би било смешно един министър-председател да получава по-малко от кого? От един офицер в армията. Не е ли смешно 1 100 000 пенсионери да получават пенсия 220-250 лева, с които в градовете не може да се оцелее? Това е драмата в България. Ама не е ли драма, че те нямат никаква солидарност по отношение на тази категория хора? Това се пролича, между прочим, в изказването на министър-председателя, което искам да ви обърна внимание. Този асоциален начин на мислене е дълбоко залегнал в управлението на ГЕРБ. Значи пенсионерите са излишни. Общо взето на неолибералите има една такава шега. На консерваторите им пречат хората в една икономика, че искат някакви права, че искат някакво благосостояние, че не искат. И по това неолиберализма си прилича с сталинизма. Аз мисля, че на богатите... Човек трябва да е някаква бурмичка, която да изпълнява заповедите. Изискванията на пазара. Изискванията на пазара. Това е същото като изискванията на партията. Това ние двамата не сме го измислили, дори четахме напоследък някаква статия, която правеше паралел между сталинизма и... Аз мисля, че антисоциалното мислене на тези управляващи на предишните се дължи на факта, ще ви прозвучи сигурно малко предизвикателно, че не управляват богати. Богатите в бедна държава като България не трябва да бъдат допускани до властта, трябва да бъдат гонени като дявол от тамяна, защото всички в правителството са пребогати. Вижте състоянието на Борисов, мултимилионер, на неговата половинка Цветелина Бориславова. Вижте Симеон Дянков официално декларира десетки милиони. Вижте на Росен Плевнелиев състоянието и на неговата съпруга, при това недоказан произход на парите. Не можеш да очакваш от хора, забогатели по съмнителен, някой от тях криминален начин, които управляват финансите на държавата, да мислят социално за 2 милиона пенсионери, 2 милиона и 100 хиляди. И когато зададем въпроса, трябва ли техните заплати да се намалят, забележете каква невероятна активност от тяхна страна. Аз не допускам някой нормален човек да гласува по този начин. Съгласни ли сте, че богатите в бедни държави трябва да бъдат държани далеч от властта? Бедни държави. Това е големия въпрос за властта на олигархията. Има и обратната теза, че когато богатите управляват, нямало да крадат толкова много. Те се оказват, че крадат повече. Да, когато са на власт, отколкото когато не са на власт. Това твърдение, че ще крадат. Вижте Батко и Братко аферите при тройното правителство на червените. Вижте аферите, търговете, които се печелят сега при герберското управление. Глав Българстрой е абонирано за всички подобни търгове, близки на котараците, близки на Бойко Борисов. Самия аз допускам премиер да е вътре в нещата. Разбира се, това е популизъм, ще каже някой. Питайте 2 милиона пенсионери, да ви мислят като мене. Това е демократично мислене. Разбирате ли? Да. Най-лесно е да ни обявят всичките за популисти, че искаме да се дигнат доходите в България. Пускате Българската национална телевизия вчера, не случайно цитирам, и там в предаването такси се задава въпроса: какво предпочитате? Вдигане на доходите или вдигане на заетостта? Тоест, ако вдигнем сега доходите, минималната заплата ще падне заетостта. Веднага се внушава нещо, което е крайно реакционно. Докато дигането на минималната заплата не е нищо друго в България, освен едно известно малко изсветляване. Това го внушава държавната телевизия, която е държавна субсидия, а освен това има право да играе на рекламния пазар като частна медия. БНТ в този смисъл е една от най-корумпираните медии в България, тъй като е корумпирана и финансово, корумпирана и политически и морално. Да чуем зрителите. Вие какво мислите, уважаеми зрители, за това уникално гласуване? 84% при трицифрена активност смятат, че не трябва в името на социалната солидарност да се пипат заплатите на мултимилионера Росен Плевнелиев, на олигарха премиер Бойко Борисов, на неговата съпруга Цветелина Бориславова, притежаващи десетки милиони, на депутатите, които имат, както знаете, уважаеми зрители, безотчетни пари, които са над 1000 лева и не се облагат с данъци, да не говорим за другите суми, които получават бруто към 7000 лева, на министрите. За тях да говорим ли от следващият мандат, съгласно решение на правителството преди 2 месеца, преди летните отпуски, следващото правителство, премиера ще има заплата 7000 лева, министрите 5000 лева. Да чуя вашето мнение. Добър вечер. Не са ги заслужили.
Тези, да, не са ги заслужили. Аз мисля, че и сегашните не са заслужили. Вие ще кажете обаче, уважаеми зрители, на какво се дължи това гласуване с СМС. Очевидно всички депутати в момента гласуват от Народното събрание. Вие сте. Добър вечер. Добър вечер, слушам ви. Ало, добър вечер. Заповядайте. Сега, аз искам да засегна два въпроса. Да. Единият въпрос е за господин Дянков. Не дайте да го плюете за това, че той искал в различните региони на страната минималната заплата да е различна. Да, защо? Защо? Погледнете Европейския съюз. Значи те приеха на всички евродепутати заплатите да са еднакви, обаче не приемат на всички категории работници във всички страни заплатите да са еднакви. Да. Другото за заплатите на депутати, министри и така нататък. Аз мятам, че всичко трябва да си остане така. Но просто думата заплати да се замени с доходи. Значи, докато са в Народното събрание, да нямат право на доходи 3 пъти по-високи от средната за страната. Защото аз на времето съм работил в една институция, няма да ви казвам, дето по силата на служебните си задължения съм работил на 2 места. От 2 места са ми внасяни осигуровки. Като стана въпроса за пенсии, казаха не може да се смятат двете. И второто беше, че получавах заплатата, която ми е в службата. Да. Ако другата ми, останалите пари се връщаха, нали, всъщност получавах по-високата от двете. Добре, ние няма да плюем Дянков. Вие харесвате Дянков и неговата социална политика, така ли? Не, това е политиката на Европейския съюз, това не е на Дянков. Моля ви се, нищо общо няма политиката на Европейския съюз с политиката на Дянков. Нищо общо политиката на Европейския съюз. Ще ви отговорят гостите в студиото. Искам да ви дам пример. Вашия пример виси във въздуха, според мен. Да чуем. Искам да ви дам пример. Да, да чуем. Значи, моят син работи в немска фирма. Така. Тук, на територията на България. Тази фирма има 3 завода по целия свят. В момента 2 от заводите не работят, защото нямали поръчки. А в същото време в софийската фирма, нали, производителността на труда спрямо когато другите работеха е с 40% по-висока. В момента имат работа за 3 години напред. Немците не прехвърлят поръчките на другите 2 фирми, а в същото време едната от другите фирми заплатата е 20%. Да, благодаря за вашето включване. Доста обстоятелствено беше, но не ми отговорите на въпроса какво европейско има в това заплатите, пенсиите на 2 милиона български пенсионери да са под африканския стандарт. Това ли е политиката на Европа според вас? Това ли е Европейската Лисабонската харта? Знаете ли вие, че тези пенсии са в пълно противоречие с Лисабонската харта? В този смисъл аз ви се очудвам на мисленето, което дори не е антисоциално, то е реакционно. Защо да е реакционно? Абсолютно реакционно. Вие защитавате... че заплатите в целия Европейски съюз за една и съща работа трябва да са еднакви, следователно и пенсиите. Господине, България пенсиите са на най-ниското ниво не в Европейския съюз, а в цяла Европа. След като си работил миньор в България, трябва пенсията да ти е като миньор в Германия. Добре, благодаря за вашето включване. Очевидно тук няма да намерим общ език. Да чуем след зрител. Добър вечер. Вашия коментар на това, което чухте? Трудно бих намерил и аз общ език с този зрител. Тук според мен се бърка минималната заплата с средната заплата. Там има някакво недоразумение. Още веднъж повтарям, минималната заплата е все пак някакъв минимален жизнен стандарт, който важи за цялата страна. Ние не сме федерална държава с точно, добре го казахте. Не сме федерална държава все още. Федерални структури, за да и дай Боже да си остане унитарна държава, за да може да мислим за някакви регионални нива. Да чуем след зрител. Добър вечер, вие сте. Добър вечер. Слушаме вашите коментари, оценки, мнение, възражение. Добър вечер. Добър вечер. Слушам ви. Константин Михайлов се казвам от Враца. Искам една забележка да направя към уважаемите господа професори, най-вече Николов, за употребата на думата на словосъчетанието магистрална политика. Магистрална политика в България няма.
Каква политика? Магистрална. Магистрална. Да. Това е мое мнение, това е мое изражение. Магистрална политика, влагаме ирония. Така, но... А каква политика има да чуем? Кажете вие, каква политика има? Не, шофирам от 30 години и не съм видял 1 метър построена нова магистрала. Постиженията на последното правителство и на предните са засипане на стари строежи от преди 20-30 години с някакви неизвестни субстанции. Така че за магистрална политика не можем да говорим въобще. За пък другите постижения на господин Дянков, който е топ 100 икономист или не знам какво си, това пък изобщо да не говорим. С познанията на един средно интелигентен човек, завършил висше образование, въобще икономическите постижения на този министър не се връзват с никакви основи на икономиката в света, от който и да е икономист в последните 50 години насам. Да, благодаря за вашето мнение и бяхте последният зекъл да чуем вашите оценки. Като цяло ние коментираме тази вечер бюджет 2013 година. Това ми прозвуча така доста конспиративно, че не е построена нова магистрала. Това вече отиваме към... Той говори за качеството на магистралите. Към световната. Добра си е новата магистрала. Ще видим сега от тук нататък какви субстанции са влагали, дали връща, както и да. Има нови магистрали и слава Богу, че нещо беше построено. Дай Боже да започнат и тунела по Чипка. Веднага трябва да прибавя. Аз понеже никога не съм доволен. Другото, не е вярно, че господин Дянков няма образци в областта на икономическата мисъл. Ами той следва горе-долу инструкциите му идват от Републиканската партия на Съединените щати, така наречените Кейто институт, и там той през цялото време се издокарва пред тях. Републиканците, това е нещо... Те никога не биха могли да спечелят избори в Съединените щати, ако всички американци биха гласували. Политиката на републиканците насочена към това да ограничат гласуването. Нещо, което в България не се играе. Да гласуват по-малко хора и по този начин републиканците да дойдат на власт. И това е много опасно сега при Обама. Омаскаряване на цялата политика и казва, че цялата политика е лоша, затова не гласувайте. Добре, но вие казахте, че всички правителства до сега водят дясна икономическа политика. Какъв е изходът тогава? Очевидно трябва нов или да дойде политически. Дянков е крайно дясна. Разбира се, че трябва нов. Значи и червените, и герберите, и ДПС и останалите издънки сини по същество са вредни за социалното състояние на нацията. Така ли? Трябва да се ориентираме към някакви европейски основи на политиката България. Това, което у нас се приема за, да кажем, за дясно, там е ултрадясно. А това, което у нас се приема за ляво, често са дясно или центристко. Просто при нас е деформирано политическото мислене. Необходимо е да се върнем към нормалните европейски стандарти, включително нормално, как дори в страни като Великобритания, Германия, страни, които се управляват от десни правителства, ние имаме прогресивно данъчно облагане. Това се приема за нормално. Това вие го повтаряте непрекъснато от двамата икономисти. Прогресивно данъчно подоходно облагане. Подоходно данъчно облагане. Тоест, разкажете на нашите зрители какво значи това. Там управляват по-голям доход, по-голям данък. В Великобритания управляват консерватори, там максималното данъчно облагане е 45 на 100, доскоро беше 50 на 100. Във Франция също става вече. Във Франция вече да кажем ляво правителство, там е 75 на 100 максималното. Така че трябва да се ориентираме към някакви европейски принципи и стандарти за провеждане на политика. Това, което ние правим, са някакви балкански такива интерпретации и всички партии на практика са се скупчили в дясното пространство. Да. Това е ужасното. Плоско данъчно облагане, никакви бюджетни дефицити, нищо. Никакви сериозни инфраструктурни програми, никакви активни мерки за борба с безработицата, нищо. Само общи приказки. Това, което наблюдаваме у нас. Липсва... И държавата се движи по дъното на кризата четвърта година. По тази причина дясното в България вече е мръсна дума. Мога ли да го кажат така? За нас определено това дясно е мръсна дума. Другото дясно, което е европейското дясно, християн-демократите, не са мръсна дума за мен. Да, то между другото, приликата между Ангела Меркел и Бойко Борисов е невъзможна. Няма нищо общо между тях. Но двамата са в ЕНП, Европейската народна партия. Това са парадоксите на международната политика. Там човек не може да се оправи, но в България обикновено това, което се приема като чиста монета, това са крайно десните социал-дарвинистки идеи, либертарианските идеи на Републиканската партия. И последно изречение, какво бихте препоръчали в бюджет 2013 като експерти?
Аз бих препоръчал фиксиране на ясни цели на фискалната политика на правителството. Такава цел би трябвало да бъде повишаване на заетостта, с респективно активни мерки за подкрепа на повишаване на заетостта, активна политика в областта на инфраструктурата и активна политика на доходите, дори с цената на малко по-голям бюджетен дефицит. При всяко положение по-голям бюджетен дефицит, стимулиране на търсенето, подпомагане на малки и среден бизнес. По този начин имате някакви работни места, успоредно с усилено изграждане на базовата инфраструктура. Но и двамата не споменахте нищо за социалната сфера. Заетостта е най-важният аспект на социалната сфера. Защото фактически основният проблем за хората у нас това е безработицата. Тоест, вие не говорите за преразпределение, а за производство, за създаване на брутен вътрешен продукт. И за преразпределение, и за производство. С прогресивен подоходен данък вие имате преразпределение, което... Тоест, твърдо сте против плоската данъчна политика 10% върху всички доходи. Абсолютно. Това е една от причините за тежкото икономическо положение на страната. Това е причина за ерозията на социалните структури в страната, дългогодишна ерозия. Тя започна още при предишното правителство. 2008-2009 година. От тогава социалните структури ерозират. Образование, здравеопазване, пенсия. Тоест, вашата първа мерка, ако трябва да обобщя, е махането на плоския данък и въвеждане на прогресивно подоходно облагане по шведски, френски, британски модел. Чак шведски не, но... Шведски е опасен. И френски е екстремен. Там са до 70% не бива се отива някъде, примерно... Германски някакъв модел. До 40%. До 40%. Може би и леко под 40%. Аз благодаря за вашето гостуване. Надявам се, като се приеме бюджет 2013 година, отново да бъдете в това студио или в навечерието на бюджета, когато се пледира в пленарна зала. Приятна вечер. Благодаря. Благодаря за вашето гласуване. В последните минути при много висока трицифрена активност 73% от вас одобряват в името на социалната солидарност намаляването на половина на заплатите на мултимилионера Росен Плевнелиев и неговата мила съпруга, която държи, знаете, резиденция на морето, резиденция в Гърция, на мултимилионера, може би милиардера Бойко Борисов и неговата съпруга, неофициална Цветелина Бориславова, на министри, депутати и прочие хора, които в името на социалната солидарност, повтарям, би трябвало да направят това, както направиха в Федералната република Германия и най-вече във Франция. Приятна вечер, уважаеми зрители. До утре по същото време.